Кое е единственото нещо, което правиш по 20 000 пъти на ден, без да мислиш за него? Дишаш. И ето нещо, което повечето хора не знаят. Въздухът в затворени пространства е до 5 пъти по-замърсен този навън. И ти си в него по цял ден. Случвало ли се да се събудиш и в стаята ти да забележиш безброй малки летящи прашинки? Ето какво има в тях. Фини прахови частици, полени от дървета, спори на мухъл, косми от домашният ти любимец, бактерии и други замърсители. И за съжаление, отварянето на прозореца не помага. А за да добиеш представа за големината на тези частици, човешкият косъм е около 90 микрона, полена 30 микрона, домашните акари 10. Частицата дим е по-малка от 1 микрон, а най-малки са бактериите. Стигат до 3000 от милиметъра. Откакто се помня, имам пролетна алергия и всяка година ме сърбат очите, тече ми носа, постоянно имам хрема, нищо не помага. Пробвах лекарства, които ме уморяват, диети, спрейове. И тогава си взех пречиствател на въздух. И това промени всичко. Кихането, хремата, сърбенето на очи изчезнаха. Но се случи нещо друго. Забелязах, че се будя по-малко вечер и имам по-продължителен дълбок сън. Работя от вкъщи. И когато пречиствателят работи, се уморявам по-бавно, имам повече концентрация и фокус и няма миризми, които да ме разсейват. Тогава реших да проуча дали си въобразявам или наистина всичко това е заради пречиствателя на въздух. И се оказах прав. По-чистият въздух помага със съня, главоболието, защитава от вируси и бактерии, а при изследвания в класни стаи се наблюдава до 20% по-малко боледуващи деца. Сега най-вероятно си казваш, трябва и аз да си вземам пречиствател. Проблемът обаче е, че повечето пречистватели са грозни, шумни или не работят. Направени са от ефтина пластмаса и изглеждат като робот, изхвърлен в хола ти. Затова създадох нещо по-добро. Представям ти пречиствателите на въздух Pure Air с иновативен дизайн, направен да се слее с твоят дом. Те са тихи, ефективни и стилни. Но красивият дизайн не е това, което ще ти помогне да преминеш на следващото ниво в твоя дом. Същинската част, от която се нуждаете, се крие вътре. Тя също така различава добрите пречистватели от тези, които не работят. А именно True HEPA филтъра. Затова проучвах много време кой е най-ефективният филтър на пазара и след като го открих, проектирах всичко останало около него. Истински 3-степенен HEPA филтър H13, който улавя 99,97% от частиците във въздуха. Това са прах, полени, косми, бактерии, прахът от домашни любимци, мухъл, дим, акари. Филтър съдържа и активен въглен във вътрешността, която улавя миризмите и изпаренията. Успях да придам нова характеристика на дървото и да накарам то да оживее с технологията Living Hinge, за да може всеки път, когато го погледнеш, ти или твоите гости да отделите момент да му се насладите. Ето и как да ги използвате. Остави ги в стаята, в които прекарваш най-много време. Включи го в контакта и завърти копчето, за да регулираш скоростта на пречистване. Когато стане вечер, натисни същото копче, за да го превърнеш в нощна лампа. И наблюдавай подобряването в реално време. Всяка сутрин, като станеш, пусни го до край, за да може като си легнеш, въздухът да е чист. Моят план е да създам поредица от невероятни уреди, които малко по малко подобряват здравето и твоят дом. Купувайки си този продукт сега, вие помагате на тази моя мечта. И затова на първите ми 100 клиента ще дадем 50% намаление за следващата серия.